гостуване. Е така. Тук гледаме как хора се скепят. Сцената е много добре. Така, показваме тази част. Шумело е. По един Хобби Геймс сме готови. Така. И по един борчвор да се шумело. А, приятели, да ти питам, ти бил ли си борчвор? Айде, не, си. Сериозно, Зуре. Сега сме на вълна борчвор. Да, той ще кажеш на борчвор. Става, нали? Става. Добре, не си лео. И аз обичам някакото. Българското. Да, и много обичам част с каймака. Ау. Я съм бял. Супер. Добре, продължаваме. Погледайте как е евента, погледайте. Яко, а? Яко е, нали? Ела ти утре. Давам се в момчак.